Представете си ураган, който поглъща богатството на цяла империя, запечатвайки половин милиард в злато и изумруди под лабиринт от рифове. 3 века по-късно, един неуморен мечтател, който нямал какво повече да губи, разпечатал морския трезор и така направил най-грандиозното откритие на съкровище на всички времена. Единствено с помощта на въображението можем да надникнем събитията, поставили началото на този разказ. Преди повече от 3,5 века, могъщ испански флот, вдигнал котва от Хавана, Куба, поел към родна Испания. Един от корабите, величественият галион Нуестра Сеньора де Аточа, превозвал цяло състояние в злато и сребро. Изпотеглянето му била отприщена верига от трагедии и премеждия, които продължават дори и днес. Хавана, Куба, 1622 година. Въздухът бил тежък от очакване и от още нещо. Нещо невидимо, което дебнело точно зад хоризонта. Това пристанище, обикновено кипящо от живот, сега било доминирано от един кораб – Аточа. Пълното му име, Нуестра Сеньора де Аточа, означавало нашата господарка от Аточа. Име, което призовавало Светата Дева за покровителство. Покровителство, от което корабът щял да има отчаяна нужда. Седмици, месеци на изнурителен труд под безмилостното карибско слънце. Представете си сцената. Мъже, облени в пот, с крещящи от болка мускули, които товарели и пак товарели. 40 тона сребро. 40 тона. Златни кюлчета, блестящи като сгъстена слънчева светлина. Съндъци, преливащи от необработени изумруди, предназначени да красят кралски особи. Перли, подправки, индиго. Богатството на континенти, натъпкано в търбуха на този единствен кораб. А за испанския крал Филип IV, който бил на ръба на разорението заради безкрайни войни. Това съкровище, то не било просто добре дошло, а жизнено важно. Говорим за половин милиард долара в днешни пари. Спасителен пояс за цяла една империя. Кралят се нуждаел от това съкровище. Испания се нуждаела от това съкровище. И така, на 4 септември 1622 година, с 6 седмици закъснение, флотът, състоящ се от 28 кораба, вдигнал котва. Те плавали не просто към Испания, а право в челюстите на съдбата. Първият ден бил изманно спокоен. Аточа и сестринските й кораби поели по Гълфстрим, топлото течение, което обещавало бързо завръщане у дома. Но морето е жесток измамник. На сутринта на 5 септември небето, някога ослепително лазурно, започнало да се обагря в болнаво, лилаво и сиво. Ураган, чудовище, родено в атлантическите дълбини, се носел към тях от североизток с ужасяваща скорост. Опитни моряци, мъже, преживели безброй бури, усетили как леден страх сграбчва стомасите им. Вятърът, само преди часове, нежен полъх, сега виял като демон. Дъждът се изливал като из ведро, а капките пронизвали кожата като игли. Вълните, доскоро игриви, се превърнали в колосални стени от вода, които подхвърляли масивните галиони като играчки. Под палубата, на трепкащата светлина на фенерите, се издигали отчаяни молитви. Молитви към Богородица, към светци, към всяка сила, която би могла да ги чуе. Но бурята била глуха. Дървените гради на кораба пищяли в агония. Точно преди лъжливото зазоряване, тънък процеп, бледа светлина обагрила хоризонта. Наблюдателите изкрещели: „Скали! Риф напред!“ Назъбена,
Безпощадна линия от рифове се подавала от бурята като зъбите на чудовищен звяр. Колосална вълна, планина от вода, се надигнала от мрака, вдигнала Аточа, сякаш била играчка, и я струшила върху острия като бръснач риф с сила, която трушала кости. Следващата чудовищна вълна изтръгнала раздробения галион от рифа, повличайки го, смъртно ранен, в бездната отвъд. Аточа била обречена. Докато се плъзгала под вълните, скъпоценният и товар и стотици души били повлечени надолу с нея. От 265 души оцелели само 5. 5 души, вкопчени в счупена мачта, подхвърлени и блъскани през дългата, ужасяваща нощ. Те гледали как бурята вилнее, а навсякъде около тях отломки, счупено дърво и дори парчета съкровище се носели в бурните води. Трагични останки от разрушените мечти на една империя. Новината достигнала Испания като погребален звън. Съкровището на Аточа изчезнало. Испания го търсила десетилетия наред. 60 години. Накрая се отказала. И така Аточа се превърнала в кораб-призрак, в легенда, прошепвана в мрака. Минали векове. Местните рибари от Кис понякога намирали в мрежите си случайна монета или зървали блясъка на изумруд. Но това вече били просто рибарски приказки. А истинското съкровище спяло под вълните, в очакване на някой достатъчно смел или достатъчно глупав, за да дръзне да го потърси. В покрайнините на Ки Уест, Флорида, една скромна плаваща къща е домът на мъж, чийто живот е едновременно вдъхновен и белязан от съдбата на онези испански кораби от далечното минало. Мел Фишер е професионален търсач на съкровища. Докато преследва мечти за несметни богатства, той често е живял на ръба на бедността. Но Фишер и съпругата му Дио никога не са се съмнявали в необичайното си призвание. Репутацията на Фишер е спорна и противоречива. Описвали са го като мечтател, възхвалявали са го като брилянтен изобретател, но и са го отхвърляли като несериозен авантюрист. Но Фишер е Годината е 1969. Мел Фишер, мъж с усмивка, широка като океана, и с мечта, която горяла още по-ярко. Мел бил оптимист, неуморен. Всяка сутрин той посрещал своя водолазен екип с едни и същи непоколебими думи. Днес е денят. Той бил обсебен от легендата за Аточа. Ровел се в архиви, убеден, че съкровището все още е там. В епоха, когато търсенето на съкровища било рисковано начинание. Мел, въпреки всичко, събрал екипаж, намерил инвеститори и основал Treasure Selvors Inc. Въоръжен с магнитометри, стари карти и непоклатима вяра, Мел Фишер започнал своя епичен поход. Зоната за търсене огромна. Километрични рифове, безкрайни пясъчни плитчини и подводни дюни, течения, които можели да разпръснат останките на километри. Аточа можела да бъде навсякъде. Годините се превърнали в безмилостен кръговрат, палещо слънце, мътна вода. И ден след ден, едно и също мъчително търсене, сантиметър по сантиметър, намирали фрагменти, парчета от дървени останки, случайни монети, обещаващи следи, но нищо убедително. Разочарованието растяло, съмнението се прокрадвало, но при всяка зора Мел с непоклатима усмивка казвал: «Днес е денят». Външни хора се присмивали. Лудия Фишер, глупак, преследващ фантазия. Партньори се оттегляли, но Мел притежавал нещо рядко – чар, упоритост и абсолютна вяра. Той знаел, че съкровището е там. Просто му трябвало достатъчно време, за да го намери. Тогава, 1975 година, синът на Мел, Дърк Фишер, направил откритието. 5 бронзови оръдия, заровени в пясъка, всяко с безпогрешния печат на Аточа. След векове мълчание Аточа се обаждала. Тези оръдия, невиждани от потъването си, сега били окъпани в слънчева светлина. Най-сетне бяха напипали вярната следа.
приближавали се към основното скривалище на съкровището, което се изплъзвало на всички в продължение на векове. Но триумфът все още бил на десетилетие разстояние, а сърцераздирателната болка дебнела точно за тъгъла. Нортуин потънал, за да се присъедини към Аточа на морското дъно край островите Маркизас. През нощта, по необясними причини, се появил теч, който останал незабелязан и накарал кораба да се преобърне с малко предупреждение. В капан в кабините си, Дърк и Ейнджел Фишер и друг водолаз, Рик Гейдж, не могли да избягат. Шок и скръб разтърсили малкия, сплотен свят на търсачите на съкровища. В една объркваща и трагична седмица, триумфът на Дърк бил последван от загуба, толкова внезапна и съдбовна. Сякаш морето си прибираше дължимото. За Мел опустошението било невъобразимо. В един миг той изгубил най-големия си син, снаха си и верен член на екипажа. Човекът, който винаги бил вечният оптимист, се оказал потопен в бездна от скръб, борейки се да намери смисъл в свят без тези, които обичал най-много. Трагедията от 1622 година отекваше в настоящето, поглъщайки нови животи. Разкази за обладани съкровища и прокълнато злато се носели сред суеверните, внушавайки, че нещастието преследва всеки, който се осмели да предяви претенции към богатствата на Аточа. В най-мрачния час на Мел тези слухове вече не звучали като празни приказки. Те се превърнали във въпрос, който го измъчвал. Дали това е било просто жестока случайност, или проклятието на Аточа се е стоварило върху тях. Не можем да знаем какво е минавало през ума на Мел Фишер, но той отказал да се предаде. Съкрушен от мъка, да, но не и сломен. Той се стегнал, подкрепен от съпругата си Део и децата им, и те продължили напред в чест на Дърк. Мел вярвал, че духът на Дърк върви до тях, насърчавайки всяко гмуркане. Всяка година на годишнината от трагедията, той спирал за миг, за да поднови обета си, че няма да се откаже. А на следващата сутрин гласът му звучал дори по-силно от преди. Днес е денят. Надеждата отказвала да умре. Сякаш трагедията не беше достатъчна, на хоризонта се появи нов враг. Този път на сушата, щатът Флорида. Щом надушили мириса на злато във водите си, властите във Флорида веднага протегнали ръце. Искали своя дял. И то не какъв да е, а голям. Treasure Salvors първоначално се съгласили, надявайки се да продължат търсенето. Но Мел Фишер не бил човек, който се предава лесно. Започнала дългогодишната правна битка за Аточа. Самият Фишер разкрива какво е движещата сила зад неговата мания. Той просто е решил, че ще намери съкровището и ще продължи, докато не успее. Това, което го кара да върви напред, е идеята, че днес е денят, а ако не се случи, тогава, казва той, утре е денят. Колкото и странно да изглежда, той вярва, че са близо до целта. Толкова близо, че сякаш може да я вкуси. Никой, който познава Мел Фишер, не се съмнява, че търсенето ще продължи. И когато цялото съкровище бъде намерено, ако изобщо бъде, само той ще може да прецени дали цената на неговата мечта не е била твърде висока. 20 юли 1985 година. Била сутрин като всяка друга. И за Мел Фишер и екипажа му тя започнала с обичайните думи. Днес е денят. Воден от надежда, издирвателният кораб Донтлес потеглил, съсредоточавайки се върху обещаващ участък, близо до познати отломки. Сред водолазите бил и синът на Мел, Кейн Фишер, решен да довърши делото на брат си Дърк. Те стеснили периметъра на търсене до място на 35 мили западно от Ки Уест. Водолазите се спуснали, магнитометърът забръмчал и тогава нещо привлекло погледа им. Неестествено бял проблясък на дъното. Нещо, което се открояваше на фона на пясъка.
Сърцето на един от водолазите спяло, когато забелязал ъгъла на купчина сребърни кюлчета, подредени сякаш в корабен трюм, обрасли с корали, но безпогрешно разпознаваеми. Това беше то. Намерили бяха същинското съкровище на Аточа. Слънчевата светлина се процеждала през водата, осветявайки удивителна гледка. Истинска могила от кюлчета и разпилени монети, блестящи навсякъде. Разбити съндъци били превърнали морското дъно в килим от сребро. Златни вериги, дълги десетки метри, се виели като спящи змии. Изящен златен бокал и инкрустиран с изумруди кръст проблясвали из мрака. Богатство отвъд всяко въображение. Подводна съкровищница, прошепнал един от водолазите. След години на празно търсене, те най-сетне бяха успели. Гласът на Кейн Фишер пресекнал от вълнение. Приберете картите, намерихме главния куп. Мел Фишер изкрещял от радост, грабнал радиото и извикал в отговор думи, които най-сетне били верни. Днес е денят. След толкова много вчерашни дни, това бил денят. Това не било просто богатство, а жива история. Палубите били отрупани с съкровища. Стотици сребърни кюлчета, над 100 000 сребърни монети, съндъци с изумруди от мините Мусо, златни дискове, вериги и бижута. Артефакти от 17 век, които морето било запазило непокътнати. Сред находките се откроявала великолепна златна верига, дълга над 2 метра, която нарекли Златното руно. Част по част, мащабът станал ясен. Съкровището на Аточа било оценено на над $400 милиона. Най-ценната находка от корабокрушение в историята. Мел Фишер и екипът му били успели. След 363 години океанът разкрил тайната си, а в избора на датата имало съдбовно съвпадение. 20 юли. Точно 10 години след смъртта на Дърк. На 20 юли 1975 година Мел изгубил сина си в морето. На 20 юли 1985 година намерил голямата награда. Мнозина усетили, че духът на Дърк е бил там, водейки ги, носейки спокойствие във водата. Сякаш духовете на Аточа най-сетне били намерили покой, освобождавайки прокълнатото си съкровище. Донтлес се върнал в Ки Уест, натоварен с съкровище и триумфиращ, а празненството било нищо по-малко от легендарно. Мел със сълзи в очите прегърнал семейството и екипажа си и прогласил: намерих съкровището на Аточа. Това бил триумфът на една мечта, превърната в реалност. Търсачите на съкровища ликували, доказателство, че упоритостта и може би доза лудост наистина може ли да се отплатят. Книгата на рекордите на Гинес обявила находката за най-ценната в света, а победата във Върховния съд през 1992 година сложила законов край на спора. Правилото било потвърдено: който го намери, за него си. Докато се възхищавате на съкровищата на Аточа, спомнете си историята зад тях. За изгубените животи, за гонените мечти, за битките, водени над и под вълните. Някъде там, под неспокойната повърхност на Флорида Кийс, мракът все още пази своите изумруди. Те блестят в тишината, докато чакат. Чакат следващата глава от сагата на Аточа да бъде написана. До тогава легендата за Нуестра Сеньора де Аточа ще живее, като свидетелство едновременно за дълбините на океана и за безкрайните дълбини на човешкия дух.